Здравейте, приятели! Аз съм Петя Боюклиева и имам специално инфо за вас. На 28 и 29 септември, петък и събота, се заформя горещ купон в Пиано бар Джаки, моето любимо място за разпускане във Варна. Елате да откриеме заедно новия сезон. Станете една от звездите на страхотното шоу, което подготвям за вас. Ще се насладите и на прекрасните песни на още трима певци. А ще ви обсипя с страхотна енергия, магнетични хитове и настроение. Така че побързайте, направете своите резервации, защото местата са ограничени, а шоуто гарантирано. Очакваме ви!